и да не работиш. Дома гаш ще да разтриваш басейн, да фугираш. Чуляка ти дава бабло, кой искаш? Фугирвай. И казва, фугирвай и закрой бала нахуй. Райфа ще доди и ще каже, о, добре. И все нахуй. А той около това слив тоже трябва да се заправи и балса. Не, Ванишо, ти жидко го правиш, аз ти казвам, ти не закриваш дупките. Да. Стои по-скоро бе. Що да не бързи? До обеда ще го направим и отиваме ли на автобуса? На? Не, сега седим казан шпаклевка и минаваме на тези симчета. Нахуй. Ай, бля. Тук, какво трябва? Да се запълват тези дупки. Да, Друго нищо не. да. Ну вот. А можеш... Ай, бля. Штатура си витуба. Напряму е витуба штатура. Ти сначала дупките закри, сете уже се кепиш. Давай, ела ще изпием водичка и почваме дальше.